Документалните филми от поредицата Лотарите на България, Стражи на спомена и Цветовете на спомените спечелиха първи места в категориите Туристическа дестинация и Туристически продукт, Културен туризъм в 16-то издание на Международния фестивал за туристически продукции Тур Филм Фест на източния бряг на Европа. Сценарист на документалните филми е Красимир Кушев, оператор Методи Стоилков, а режисьор е Румяна Ангелакова. Вижте откъс от филмите, а след това в рубриката ще ви представя един от колегите в телевизионния екип. Ще видите кой е той. Няма друга светиня, която да е събрала такава безмерна българска горест, както Самуиловата крепост. Защото в клисурата край Ключ, където заплашително се приближават Беласица и Огражден планина, вековните чинари още плачат с недоизплаканите сълзи на клетите Самуилови войни и пазят спомена за величието и жестоката съдба на цар Самуил. Цвят до цвят, сякаш току-що откъснати от дъгата. Бот до бот, шевица до шевица. Като естетически кодове на времето след Илинден и Преображение. Символ до символ, образ до образ, разказ до разказ, втъкани в празничните носи на бежанците от Вардарска и Егейска Македония, чиято съдба се пресича в Горна Джумая, днешен Благоевград. А това са най-личните и най-разтърсващите родови свидетелства за художественото светоусещане на нашите предци. Студиото е режисьорът на двата документални филми и на още редица документални и музикални продукции, част от Златния фонд на БНТ, Румяна Ангелакова. Здрасти, Руми. Здравей, Доми. Здравей. Ти си режисьор на двата документални филма, сценарист е Красимир Кушев, оператор Методи Стоилков. Кое е най-важното условие, за да се създаде една стойностна документална продукция? Тази екипност ли, която по принцип е важно и валидно правило за всички, които работим в телевизията? Да, при всички случаи синхрона в екипа е много важен. Само да допълна, че монтажа е на Светлин Миланов, музикалното оформление на Деси Димчева. Екипа е важен и освен всичко друго е много важно екипът да бъдат съмишленици. Да бъдем съмишленици. Но преди всичко е важен сценария. Така или иначе, за да тръгне да се създава някакъв визуален продукт, преди всичко е писаното слово. Особено на днешния ден използвам възможността да поздравя и теб и всички колеги журналисти, благодаря, които работят в тая посока. Ние имаме щастието и изключителната привилегия да работим с Краси Кушев, който има уникално перо и на нас в реализацията не ни остава нищо друго, освен да следваме тази емоция и да създаваме нещата. Какви са критериите, твоите критерии, режисьорски критерии, за това, че един документален филм отговаря на изискванията, на твоите лични стандарти за участие в фестивали, така че да може да се конкурира с други продукции? Ох, много ми е трудно да отговоря на този въпрос, защото трудно мога да формулирам. Той е в... Всичко е усещане. Като тръгне заряда от сценария, нали, пак тръгваме от там, като тръгне заряда от сценария те са някакви аромати, вкусове, нещо, което наистина ми е трудно да го облека в думи, но лично за себе си, ако успея да съхраня тази емоция, която ме е завладяла още в предварителната подготовка,
И след това по времето на снимките и на монтажа да мога да съхраня това усещане и това настроение, предполагам, че там някъде, да знам, нещо такова е. В магията на творчеството. Да, вероятно. Нека видим откъс от документалния филм «През пасълзите на Бога», на който отново си режисьор. Сценаристи са Валерий Яков и Красимир Кушев, а оператор Любен Панков. Преспа продължава да ни покорява със своята тайнственост, като вечност в живота и живот във вечността. Сетивата ни са пленени от незабравимата среща с уникалната природа, запазена и съхранена, особено от гръцката държава, по един достоен за пример начин. И другото, частицата в сърцата на всеки един от нас пренесла родовата памет на поколенията, тук трепти с особена чувствителност. Сякаш всемирен и съвършен покой изпълва съществата ни, за да се слеем с Бог. Защото тук, на това място, се събират Неговите сълзи. И може би недоизплаканите сълзи на Самуиловите войници. Изключителен документален филм «Историята от времето на цар Самуил». С какви интересни случки бе свързано за снимането на точно тази продукция? Първо нека да кажем, че езерото Преспа, то е гранично езеро на Република Северна Македония вече, Гърция и Албания. И ние можахме да обиколим и да посетим места и от трите държави. В езерото има три острова. Свети Ахил в гръцката част, мали град в албанската част и град или градище или големи град в частта на Република Северна Македония. Ако не се лъжа, за първи път телевизионна камера, телевизионен екип снимаше тогава, това е, ако не се лъжа, преди 10-12 години, да, на големия остров град. Труден беше достъпа, намерихме някаква лодка, стигнахме до острова, разгледахме, снимахме, навръщане излезе буря и слава на Бога, че някак си успяхме да стигнем до някакъв бряг, който въобще не беше мястото, където ни беше хотела. Тези снимки бяха свързани с, как да кажа, трудности от физическо и физиологическо естество, защото ние тръгнахме от Македония, след това Албания и накрая завършихме в Гърция. В Албания, на Мала Преспа, там трябваше да оцелеем 2 дни без вода и ток. Нямаше ток, а вода нямаше заради това, че няма ток, защото тока не работеше, т.е. нямаше ток, а пък водата те изпомпваха с помпа от езерото и с оператора Любен Панков, който сега се усмихва зад камерата. Имаме много свежи спомени оттам. Но това, това е битовата страна на нещата. След всичките ти усилия, вече за да стигнем до остров Свети Ахил, където е базиликата Свети Ахил и това е място, българска светиня, където е ръкоположен за цар Самуил и след това е бил погребан там с част от неговите войници. И сега си давам сметка
колко много ми е дала работата в телевизионния център, защото съм видяла места и съм се докоснала до български светини, пак ще кажа, ако не работех тук, едва ли щеше да ми се случи. Сега ще се върна към един друг филм. Вижте откъс от филма В степите на Калмикия. Историята на Калмикия не е богата и атрактивна като историята на големите народи. Нищожни са и знаците, чрез които я разчитаме. Тя не е изтъкана от грандиозни събития и бляскави военни успехи. По-скоро нейният характер се определя от едно безкрайно и делнично страдание. И все пак тя е забележителна. Защото едва ли има друг в света пример за съхранение на религия и култура, като примерът на Калмикия. В това се уверихме на празника, посветен на 10-годишния юбилей от възстановяването на един от най-големите будистки храмове – хурули, както ги наричат тук. Този филм изобщо не е предвиждан, не е плануван като снимки, като екип, който да отиде специално, за да го заснеме. Интересна история. Да, всъщност ние в Калмикия бяхме по повод мача на Веско Топалов с Крамник. Веско Топалов защитаваше титлата си на световен шампион тогава. Всички знаем Краси Кушев, освен прекрасното перо. Може би е единственият журналист в БНТ, който е много натис с шаха. Та ние бяхме един екип, който трябваше да отрази това събитие. Може би зрителите помнят, свързано с много скандали, туалетната война. Да. И така. Та, по този повод и това ни беше основната задача. Но имахме един почивен ден, който го оползотворихме по този начин. Бяхме толкова пленени от тази страна, автономна република в Руската федерация, и от хората, от бита, от начина на живот, че някакси то дойде това от само себе си. И още нещо, имахме късмета Кирсан Илюмжинов, тогавашния президент на републиката и президент на шахматната федерация. Краси Кушев предната година вече беше правил интервю с него. Кирсан имаше изключителни спомени от това интервю. И когато ние трябваше да направим интервю за шахматния филм с него, той каза, имате ли нужда от нещо. Осигури Никола, отидахме до Каспийско море и където искахме да отидем, и така се случи този филм. Работила си за филма Сватба в Рибново, който бяхме подготвили, за да покажем, както и много музикални продукции. Режисьор си на много музикални продукции и автор. Може би се налага да ни гостуваш отново, за да разкажем и за тази страна от твоята работа в телевизионния център и творчеството ти. Но как се балансира работата между това да се създава документална продукция и музикална? Не са ли две различни штрихи? Не са ли две различни страни? За мен не са две различни страни, защото аз не знам дали има човек в България, който да е безразличен към фолклора от Пиринския край. При мен е това отношението към фулкора. Аз съм закърмена с фулкора. То ми е в гените. Корените са ми от Голешево и Пиперица. В детството ми там се пееше много в нашето семейство. Така че това някак си идва от само себе си. А пък защо не ги разделям? В много документалните филми ползвам музикално оформление от фулклорни мотиви или специално създадени произведения. Така че върват заедно. Гости в рубриката БНТ Благоевград, моята телевизия. С какво БНТ е твоята телевизия Благоевград? Ами това е моят път. Аз тук срещнах изключителни колеги, на които много благодаря за
за съпричастността и за, и за атмосферата, която се създава тук в този телевизионен център. Срещнаме с много хора, изключително, изключителни специалисти и таланти в своята област. Можах да посетя места, стана дума вече. Уникални, които са ме заредили и са ми донесли емоция. Тук съм била радостна, тук съм била удовлетворена. Била съм и гневна, естествено, но в никакъв случай не съм била безразлична или отчаяна, което за мен е много ценно, така че сбъдната мечта е това. Благодаря ти, че беше гост и ще бъдеш отново наш гост в рубриката. Благодаря.